Здравейте, приятели, добре дошли в играта Dead Space. От доста време не съм снимал поради причината, че имах проблем с самата програма, с бандикапа и така. Докато намеря хубава версия и то кракната, защото все пак не ми се дава бърза програмата, естествено. Но какво такова? Но най-накрая се завърнахме в Dead Space. Не знам до къде съм стигнал, честно казвам. Но, нека разберем. Тук май малко назад ме върна. Мисля, нищо направих. Добре, това ще ми трябва, аз не знам какво, но ще ми трябва. Ако беше. Да. Да. Сещам се. Малко назад ни е върнало в игричката. Всичко е наред, записваме, грижи. Така. Ето. Почвите, бе! Добре. Отдолу. О? Не мога да ги удрям във въздуха, но не... Добре. Всичко е... перфектно, бих казал. Така... Трони, трябва си. Там е още нещо взех, ама не знам какво взех и аз направо. Да, продължавам да го правя. Мисля, че назад ни е върнал в играта и май е така. Стигнахме до едно помещение, което трябваше да върти някои неща. Добре, това си взимаме. Така. Ело, това помещение бяхме стигнали, спомням се. Ело, тук бяхме стигнали, да. Добре, мисля, че това е върнал за сега. Добре. SOS е coming from directly above me. And it looks like I found the ship's primary generator. If I can get power going, it should unlock the crossover for you. All right, what about you? There's an elevator here that goes straight up the spire. I'll meet you at Ellie's coordinates. Добре, от миналия епизод, и тук бяхме стигнали и тук спряхме. Припаше... да речем... това е смузи. Ей го е, приятелче! Аре, приятелче, изчезли, е! Исках нищо да ви кажа, ама не ми оставят на мира. Утре, т.е. точно в 12.00 ще има клип, който не е свързан с готвене, а е нещо друго. Оставам го в изненада. Нищо повече няма коментар. Така. Следващата игриса, която мисля да е Clash Royale и ще го играем на Boostrax. Мисля, че така се казва на програмата, която ми позволява да играе от компютъра на някакви положения. Така че, сещайте се, ще играем на тази игра. Нямам все общо, нямам никога представа какво представлява тази игра, но ще разберем. Така, първото е заредено. Виждам някой да се приближава. Пичага, стои там. Стои там, ти казах. Аре, бе. Аре, къш. Ай-я! Лоши ли, бе? Ау, о. Боли, бе. Чакай, пичага, боли. Тук умря. Мене,
Добре, добре, заредих се. Те ви са толкова. Да си взема аз патрони, че не убих тека за малко. Аз сега трябва да възвърнем топа доколко трябва. Така. Кое е това? Е по-сериозно? Беше тук пис... Де тук? Не знам. Е тук май ще става голям мазал. А? Айде. Вот тако. Аре, разкарай се от мене, бе. Не знам какво става за мене, което е много лошо. Я поемай. Изроди да е в него. Ако е суд. Суда, тука, но кога да правиш? Ако напрежение тука било и хвоечко. Заключено това. Заключено, но заключено това да правим сега. Тука има ли нещо да правим сега? Ама има ли? Ооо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 ooo Добре, може съм толкова скрип, явно мога. Гледай го е! Гледай го е! Гледай го е! На... да не казвам какво. Замълча тук. Трябва още веднъж да играте, но тук има. Не бъде. Това не го слушах, това не го говорише. Аз съм от другаде. На другаде съм приятел. Това е едно просто. Добре. Това проблемът няма докато аз съм се да дойде, но... Това ще бе за хемите. Така, дед сте изче. Аз съм се да дойде. Да, но отиваме на втория етаж. Или ме шахта тук може да стане... Хм, лошо. Добре, за това всичко... Идеално да ме чуя идеално. Значи, всичко е ток, пет точки, няма... Много опен. Да... Да, кои са тия хора, бе? Great to meet you. Austin Buckle, Marker Ops. This here is General Versantis. With a big brain. It's true you can decipher the Marker script. This mission might still have a chance. Isaac, thank you for coming. Like I had a choice. I know, I'm sorry. But I have so much to tell you. Alright, come on. We have to get out of here now. No, not yet. Isaac, we need to stop the Marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She'd written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says. Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckle, you get Santos. Let's go. Oh. Go on, take care of your crew. They need you more than I do. Is it because she's just a kiss with a stupid old Zarek? Is it because of that?
е малко странничко. Приемаме, за да си направим оръжие. Миналия епизод май се отъртахме да направим нещо, нищо не става, но нека да бъдем се опитаме да си да... Айде! Няко, а това трябва да го сложа. Тук се слага. Е въпрос. Да. Тук ако имаме части... Добре сам. Добре, нямаме все още никакви предмети. Добре, това бяха сложени, нямам други карти. Да, значи трябва да имаме други неща. Тук е. Няма по-нататък в играта, те първа ще си пълне, така че... Аз на къде по дяло не трябва от зампата, но съм се откуда. Айзек, I'm sorry about that. There's so much going on, I... So Norton, huh? I mean, that was quick. The world is ending, and all you can think about is us? Damn right. I never gave up on you. Oh no, you gave up on the world. I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already? Isaac, this is do or die. We're stuck without your help. Are you with me? Doesn't look like I have a choice. Perfect. Now what? Това стана вече скандал. И че, поправим се. Се стоим тук, ако? What? What? Наистина. Кое това бе по дяволите? Какво трябва прася? Че бе, мога да ме не си. Това да ми нищо ще стане. Приятел, са... What the f... Чакай, приятел, чакай. Абе, тия ми се струват малко странни това. Какво трябва да правя? Хайде! Пупни се, де! Имаме за други изроди да ни дойде от някъде, че ще стане мазата. Да. Значи разбрах какво трябва да правя. Чакай, приятел, чакай, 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 чакай. Чакай. Айде. Да. Махай се от мене, махай се от мене. Беше бе. Чакай, чакай къде бързаш ти, бе! А, здрасти! Какво става? Добре ли? Сто от аз на мразе! Извинявай! А, бе! Ей! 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 Ей, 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 сега! Все ли го? Да, добре! В момента съм настръхнал, да не казвам колко процент. Може и да ни научи. Знаеш какво? Тя е ти... Нали. Опа.
Ох. Бе, това топът ме... О, спри се! Спре, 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 спре! Окей. Не мога, че не чадам. Така квитче просто не е истина. Нямам се на идея къде съм. Добре, едно съм и... Това съм съобщо. Аха, това съм също не съм. Мале... 15 минути, 16 минути и тук стая. Скандалчето. Добре. Много ясно, но къде бива. А, тук имаме малък проблем. Значи мога да забавяме тази дори проблем. Със си беше, чакай, чакай, приятел. Приятел. Газ. Върни са, върни са. Isaac Carter. All secure here. How the others still live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting. Доста интересна игришката става се. Тя ме. Или не става? Те първа става интересна. Аш! Абе, я се разкарай тебе да му се не види. Е, я първаме. Айде, че бе, стана скандали пърни. Кадни, дани. Вземам това и ключни лабък. Това вземам. Кръвчица, а това са кое са? Тая врата беше заключена. Таааа... А? Ага. Окей. Окей. Тук се управлява хем с мишката и хем с... Аха, да. Окей. Така. Така. Хем с мишката, хем с... ...допълните WASD. Така. Схемата е ясна, че трябва да ги напълвам тези всичките. Чем че беше лесно на сега. Сега има носа. Има и тук ще справяме с епизода. Да, тук ще справим с епизода. Епка. Таблока. Еми... Това ще е за този епизод на Dead Space. Малко екшън, малко страх, но най-вече екшъна. Така, еми... С тази страничка... Мисля, че е сама. Ще продължим следващия епизод с вас, естествено. Няма да ви забравяме. И... Като... Точно по план 20 минути, 20 минути, това е... 10 и половина. Вечер, толкова си. Та... Еми... Да... Това ще е за този епизод, като казах вече няколко пъти. На следващия епизод ще разберем какво стана нататък,
ще става все по-интересно и по-интересно, гарантирам. Поне на мен ще ме е интересно. Както казах и за клипа утре, днес в 12 часа, вечерта, полунощ. Точно като стане 16 ще има нов клип. Та! Приятел, какво правиш? Аз тук скърцам с стола, ама ти... Гледай какво пече. Е, това е. Та, може да се абонирате за мен. Ще ми направя една специална снимка. Защото малко като промениха системата с абонирването. Като се абонирате, давате на камбанката и отбелязвате да ви изпращат най-новите клипове, които излезат. Защото някакви хора ми писаха, уж че не съм качвал клипове от доста време. Имаше, да, имах технически проблеми с бандикапа и затова не качвах на игри. Но с кухинга си го качвах и каза, че не им излизало и... И им казах какво трябва да направят, не знам дали са направили, но ще видя, ще заснема снимките и ще ги сложа след като си кажа тук репликите и че говоря 2 минути на Мутабоя долу. Не забравяйте да харесате моята Facebook страница, там публикувам най-новия клип. Ако ми ви изпращате в YouTube, аз ви изпращам във Facebook страницата да харесате и да получавате най-новите известия от мен. За това ще е. Чао и ще се видим следващия път в Dead Space 3. Не знам кой епизод, но е Dead Space 3. Ето, вижте как става с абонирането през последните седмици, така го кажа, бяха променили системата за абониране и да получавате най-новите видеа. Цъкате на абонирам се, цъкате на камбанката и изпращане на всички известни за този канал до мен. Цъкате и е така трябва да ви стане иконката, все едно звъни на пожар. Това е.